Миналото предаване питах, коя е българската мечта, ти знаеш ли? Да. Коя е? Да ме видят по телевизията. Значи ние сме изпълнили. Значи искам да ти кажа, че аз в едно мое представление казвам с извинение, че това е все пак пред аудиторията, но така говорим на Балканите. България се наблюдава явлението на сран, но на екран. Значи и в това визирам всички реалити формати, всички простоти, които могат да се измислят само и само да спечелим рейтинг, само и само да ме видят по телевизията. Колко съм известен и да ми се кефят, че съм голяма работа, макар било то и за една седмица. Това е мечтата на българина. Казвам го с тъга.